Най-важното нещо при приготвяне на месо е да имаме качествено месо, каквото е това, предоставено ни от The Meat Box. Това са специално подбрани рибай стекове, които са горе-долу с еднаква дебелина и еднакво омазняване. Започваме като в тиган, загряваме малко телешка маржолите. Оставяме за 1 минута по този начин, завъртаме ги перпендикулярно, по същия начин от всяка страна. Вижте каква хубава решетка се оформи. Преместваме в тавичката, средно сурово, средно и средно добре. Отива във фурната. И обръщаме. 2 минути, вадим, пипаме. Много добре. Средно суровото е почти готово. Връщаме. На 5-та минута, в средата на второто въртене, трябва да извадим нашата средно сурова пържола, която е тази. Средно изпечената е почти готова. Средно изпечената също е готова. Това ще е последното обръщане, след 2 минути вадим. Хубаво е да ги оставим някъде, където е топло, за да може да се досготви. Този сос може да го оберете с малко водичка, малко брашно, малко масло и ще стане топ. Може да го изсипем върху пържолите. Средно сурово. Имаме перфектно зачервяване, едно спечено. Много хубав, почти равен, средно добре изпеченото. Виждаме как вече почти нямаме червено. Дори сол не съм слагал. Перфектно.